добро утро отново на всички, които се будят с тази сутрин. Много интересна тема в следващите минути. Ще говорим за една нова държава, която беше създадена през лятото на миналата година, по-точно на 14 август. Нарича се Виртландия. Няма да е открита на картата на света, но съществува. Територията й включва 5 континента. Населението й надхвърля вече 300 души. Като най-много виртландци се оказват от български произход. След малко ще се запознаем с 3 граждани на Виртландия, които ни гостуват в студиото. Първо повече за държавата. Основателите на Виртландия са професор по политически науки, дизайнер и журналист. Професорът Александър днес е канцлер на интернет държавата. Виртландия си има официален говорител. Кристофър Луенго ни разказа, че страната е основана през август 2008 година, по време на въоръжения конфликт между Грузия и Русия. Държавата е алтернатива за хората, които не са доволни от правителствата си, но не участват активно в политиката. В Виртландия хората могат да реализират личните си амбиции благодарение на технологиите. Там всеки може да бъде политик, бизнесмен или поп-звезда. В първия конкурс за красота, например, българки станаха кралица на красотата и първа подгласничка. Виртландците не плащат данъци. Няма такса за кандидатстване за местоживеене. Ако някой иска да влага пари в Виртландия, може да си купи място в картата на славата. Макар че там България е едва на 2 квадратчета, българите са около 60% от всички виртландци досега. Как да си обясним този факт? Първо да ви представя наистина. До мен са Румяна Костадинова, гражданин на Виртландия, Димитринка Караангова и Ромео Нинов. Добро утро на всички. Добро утро. Как да си обясним това, че най-много българи са се записали за гражданство в тази първа виртуална държава? Според мен, най-вероятно ситуацията в България ни принуждава да търсим някъде ново място, не толкова да се преселим, колкото духовно да почувстваме успокоение, където можем да дадем някоя идея от нас, да се срещнем с нови хора, макар и виртуално, да контактуваме, да създадем нови отношения. Добре, това звучи като посещение на сайтове, просто така влизане в интернет пространството. Защо обаче държава? Какво ви обединява, за да направите държава? Това е една нова общност, която има малко по-други интереси. Даже говорим, че един ден ще има нещо, израз като Made in Virtland. И това е марка за качество, сигурност и успех. Да. Така че ние сме хората, които трябва да създадем това доверие в тази общност, и хората, които идват тук да се регистрират в този сайт, те ще посрещат идеи, ще предоставят свои идеи, ще имат привърженици. Кой може да стане гражданин на Виртландия? Има ли някакви специални изисквания? Доколкото имам спомени, всеки би могъл да стане гражданин. И само да допълня Румяна, по последното проучване на общественото мнение в Виртланд, половината от хората искат да срещнат в някаква среда нови контакти, другата част искат да правят там бизнес. Виртланд е замислена не само като една социална мрежа, но като нейно развитие, като възможност в виртуален свят, макар да се изгражда нещо ново и ние да го изградим. Можем ли да погледнем сериозно наистина на този експеримент, защото разбрах, че ще се издават и лични карти? Базирано това не е игра. Това не е игра, това не е бизнес проект. Това е една реалност, която може да бъде... Съглашението от Монтевидео, доколкото имам спомени, няма проблем една държава да обяви независимост. Независимо дали е приета или не от другите. Какво мисли българското външно министерство за вашата държава? Призната ли е тя? Вече сте изпратили официално писмо на Барак Обама, разбрах, на американския президент по повод встъпването на длъжност. Писмо е изпратено на Барак Обама. Да, то беше
образувано от писмата на всички, които бяха изпратили поздравления към Обама. И така се оформи едно писмо и се изпрати. Не казахте за външно, само се усмихнахте. Явно гледат на всичко това като на една шега. Разбира се, то е съвсем много като идея. Най-вероятно, когато вече не сме 300, а сме 300 хиляди, тогава може би ще бъдат малко по-голямо внимание на цялата. Сериозно. Бързо ли се разраства това пространство, хората, които решават да станат виртуални граждани? Да, доста бързо се разраства за няколко месеца. И все повече сме българите, което е доста добро като... Тя скромничи, но да кажем, че Димитринка Караангова е втора в конкурса Мис Виртландия. Да, този конкурс, в който след като има най-много българки, те си и най-хубави. Те окупираха наистина първите места. На първо място е българка, ти си втора, трета австралийка, доколкото разбрах. Мисля, че беше австралийка, не съм много сигурна. Ванеса се казваше. Имам информация, всъщност тя е българка, просто се живее и се е регистрирала като австралийка. Но информацията не е потвърдена официално. Стигнахме едно шесто място, което се си го припомняме, обаче в Мис Виртландия сме много тук напред. Критериите за избиране бяха малко по-различни. Нямаше... Няма тази показност. Не трябва да бъдеш топ модел, за да бъдеш Мис Виртландия и така нататък. Самите критерии бяха посещение на сайта, на личните страници, фотографии, интерес на хората, нали. Но... Да, активност. Активност на самите... Да кажем малко сега за устройството на тази държава. Кой ви е канцлер в момента? Имате ли си химн? Официален език, не виждам преводач тук, наистина се разбираме. Държавата е все още млада и нова. Нека колегата да каже за устройството. Тя е много интересен феномен за мен, който съм изкушен в известна степен от правото. Е в началото много стряскаща, защото тя е парламентарна република и конституционна монархия едновременно. В същото време заявявате, че канцлер ви управлява. Да, значи канцлер е по-скоро длъжност и не знам, много ми е странна, все още не мога да осъзная изцяло нещата, но... като един германски модел сте взели? Ще има избори парламентарни, но когато има достатъчно голям брой жители в тази нова страна. Ще има парламентарни избори, да очаквам България да вземе властта след толкова много българи наистина в интернет пространството в Виртландия. Възможно е. Ами хубаво. Пожелавам ви наистина така да успеете да наложите тази държава. Какви са всъщност вашите амбиции, може би, с това, че сте станали граждани на Виртландия? Как смятате да се развивате от тук нататък? С какво се занимавате? Нещо повече за вас ми кажете. Аз поне се включвам с две групи към момента в Виртланд. Там имам група Готварска книга, където всеки може да остави рецепта, любима или пък някаква празнична. Също така имам и туристическа група, наречена Куфър, слиткейс. Там всеки може да остави свои снимки или пък да опише дадено приключение в дадена страна. А иначе с какво се занимавате извън Виртландия? Извън Виртландия тук се занимавах и пак ще имам ангажимент към една международна хуманитарна организация, която има офиси, магазини и складови във Варна. Добре. Аз в реалността, т.е. България, в момента не се занимавам с нищо. В такъв смисъл не работя. Но моите планове са просто да напусна България. Това беше един от мотивите всъщност да се регистрирам в този сайт и така нататък. Просто съм прекалено разочарован от нещата, които стават. Искате да напуснете България и затова сте казали, намерите, може би, контакт някакъв в чужбина. Веднъж в чужбина, сега планувам много пътуване в чужбина и това беше така мотива ми.
Нали, за да избягам от реалността, която е в момента тук. И да се регистрирам в Виртландия. А вашия мотив? Накратко. IT, другата е политическия съвет. Един нов свят, който тепърва разработвате държавата Виртландия. Благодаря ви за участието. Това бяха Димитринка, Румяна и Ромео, трима граждани на първата суверенна виртуална държава в света.